Хай YouTube, ние ще правим клип в PvP България, ще скачам в дупката. Забравя да кажа. Кажете хай на YouTube и ще скачам в дупката. Надявам се да взема хубави айтеми и да скачаме. Макар че има двама дъма и ще ме убият бързо. Все пак това е клип. И както виждате, умрях, защото бяха двама дъма. И сега пак ще скачам. О, не, нямаше смисъл, за който слай моб скочи. Ще умра бързо. За това искам да скачам. Добре, ще скоча. Така, где? Като гледам слай моб скача някъде. Виждате кил аура. Този клип ще бъде изпратен на Crossfire. Сега седа да хубаво да взема айтами. Като виждате, аз съм ранг Ensign. Сменя в Хексания. Той живее с мене. Точно. И сега пак ще скачам. Защото след време ще разстартват сървъри. Затова ние сега скачаме толкова често в дупката. Мисля сега, като скоча, като ме убият, да прекратявам клипа. Правя повече PvP, да може клипа да ви хареса. Така. Се надявам да не ме убият толкова лесно. Защото съм с стринчка, така че. Къде го хакера? Той пак е хакер. Както виждате, ме уби толкова бързо. Сега ще се опитам да му го върна. Само с меч стринчка. Доста трудно. Но той аз си мисля, че умря. Виждате, той ме уби. И това беше, хора. Надявам се клипа да ви е харесал, да се лайкнете за него, да се абонирате и довиждане.